Какво става, хора? Добре дошли в първи епизод на Мистър Гън. Да. Ако ви харесва Мистър Гън, пишете долу в коментарите или искате тази игра. Стрелба, не знам дали сте има. Ако искате, ще има. Време да започваме. И сме този. И трябва да убиваме тези. Хетки, без хетки. Не ви целим, те нас ни убиват. Ако е хетчат, после ще ви покажа какви скинове имам. Какви оръжия имам. И съм 27-о ниво. Хетка. Хетчат. Пуснах и съответно аз съм. Ето. Тук съм събрал почти всички. Ще съм. Хитмен. Оръжие тези. Тези. Други няма. Нанали сме хитмен. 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 Защото хитмен е кефим. Пишете в коментарите дали искате тази игра и дали да продължа поредицата с стрелбата. Па ако искате да гледате друга поредица, просто пишете. Ще... Я сваля. И то ме отрепя. Аз няма да съм този, няма. Ето тези скинове имам. И ми тези. Автоматче съм много добър. И всъщност, хора, знам Майнкрафта. Сигурно утре или малко по-късно днес ще има Майнкрафт. Епизод 3 на Angry Neighbor. Не Hello Neighbor, а Angry Neighbor. Също гледайте и Angry Neighbor, превъртяна вече поредица. Ама това е много старо. Да знаеш. Кликва официална мърш. От тук. Па ако искате друга поредица, пак казвам, пишете. Ако искате, примерно, грани, както знаете, има нов апдейт, има пушка, трабанче, гараж, всеки други неща, па ако искате да нещо правя на нея. Ако не искате, няма. Което ви искате. Ще го направя. Така че... Каквото ви е? Искате много. Точки.
мислех се, че ще го пропусна. О, целико. Умри, умри, умри. Епик нинджа, епик титан. Хора, няма да играя. Това е тъпо. Що ми е изключа, ме връща пак от начало. Видяхте колко умах и ме връща от начало. Това е много нечестно и затова няма да виждате. Ще има сигурно поредица, защото както видяхте, има селянин, който е заключен това в къщата на Енгрито. И ще се опитаме да го отворим. Правилата му. Ако искате нещо яко, чете да в коментарите. Знам едно нещо, което няма да търся мап. Аз сам ще го направя. Ще търся мап. Но да знаете, шегувам се. Аз ще го изработя сам. Каквото искате, ще ви го предоставя. Гледах един разночен, като играят един мап от Боди се страхен за Фреди. Т.е. не страшен, но за Фреди. Токусита и Драби. Ако искате такъв мап да направя, аз с някои приятели, примерно в мап. Добре, големия бог мови. О май гаш. Тук има още легендър. Има Джейсън, хора, който има е. Това ми изглежда ясно. Още няма. Да, надявам се да ви харесал това видео, хора. Съжалявам, че е толкова кратко, просто какво още да играем? Просто това ще е. Надявам се да ви хареса този малък клип. Ако е така, дайте лайк, споделете го с приятели, абонирайте се и ще се видим следващия път.